Здравей, съвършенство! И така ми започва деня. Да вземем едно прасе голямо цяло и седнем да ядем всички, ще го ядем цялото. За трошиите, мезетата и такова да не говориме. Веселбата беше просто уникална. Той имаше възможност да бъде с която жена си поиска. Бъди се такъв, бе, Ваньо. Единствен, като си толкова, а ти си такъв. Аз знам, че той държи на мен и че винаги ще ме обича. Вечният бухем. Филм за агент Тенев. Събота, 7 юни от 21 часа по БНТ 1.